О, велики истини, Боже святи, благодаря Ти, Боже, че си тук на това място. Призоваваме Те, защото си тук, святи души. Благодаря Ти. Благослови ни с наши брати и сестри тая вечер, Господи. Употи нозете на наши брати и сестри да бъдем съединени в Твоето Христово име. Благодаря Ти, Боже, че Те имаме, че радостта ни в Тебе, утехата, надеждата в Тебе, Боже, свят истини. Отче, прави ни в името на Исус Христос Ти благодаря, че отново се, Господи, враждаш в нашите сърца и отново Ти подновяваш сърцата ни към Тебе, Боже, да Те обичаме, да търсим Твоето Христово име тая вечер и да казваме: Ава, Отче, в името на Исус Христос Ти благодаря. Благослови наши брати и сестри тая вечер. Употи ни, Боже, към Тебе, предай повече вяра и отново да се родиш сърцата ни, Боже, истини святи, и да търсим дъзновение Твоето име Христово. Благодаря, че Те имаме, че радостта ни в Тебе, Отче святи, в името на Исус Христос Ти благодаря. Благослови песните, които ще издигаме. Дай ни духът на хваление, Боже, истини святи, да Ти издигаме Твоето име свято над всички, Господи, богове. Ти каза да хвалим Твоето име между народите, да издигаме Твоето Христово име тая вечер. И аз Ти благодаря, Боже, че Те издигаме, че Твоето име е над всички други богове, Боже, на истината. Славата принадлежи на Тебе, Господи, свят истини. Благодаря Ти, Боже. Ако съм забрал нужда и проблем, Господи, Ти знаеш всичко, Господи, всичко от Твоята ръка, която протягаш към онези, които викат към Тебе, Боже. Зарадвай сърцата ни Твоето Христово име и Ти благодаря, Отче святи, в името на Исус.